Младежи раздадоха великденски хранителни пакети на самотни възрастни хора от Тайтос. Десислава Генева ни среща с организаторите на кампанията. Здраво, Гена! Добро утро! 84-годишната жена е трудно подвижна и живее сама в айтоското село Пирне. Аз навън не мога да излизам. 5 месеца не съм излязал. Тук нагоре не мога. Трябва да имам помощ, някой да ме хване, да ми издърпа и тогава да изляза. За великденската трапеза жената получи 2 торби с основните хранителни продукти. Има кашкавалче, макаронки, сол, захар. Всичко има. Много съм благодарна, да си живи и здрави. Ти да си живи и здрава. Падне доле. Инициативата е на група млади хора, които вече 5-та година организират кампании в родния град. Правим концерт, от който събираме средства и от местни фирми, общината също ни помага. Ние сме тези хора, които в този труден така момент за тях се отзовавам. Знаят приблизително кога е датата на раздаването на продукти и не чакат с широко отворени врати, радват се. Годините са трудни, все повече хора стават нуждаещи, така се вдига бройката почти всяка година. Около 40 възрастни и самотни пенсионери получиха хранителни продукти от младежите. За BTV новините от Айтос, Десислава Генева.